Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Здравейте, приятели! Преди да започне днешното интервю, искам да ви споделя един имейл, който получих наскоро от Иван Найденов. Здравей, Георги! Пиша ти за първи път. Доста харесвам подкаста ти. Открих го преди половин година и съм много доволен на това. Във връзка с молбата ти за обратна връзка за книгите в Storytel, ти казвам, че благодарение на теб се запознах и абонирах за приложението. Много съм доволен, че за 3 месеца прочетох над 8 книги, което е супер! Никога нямаше да си ги купи или да отделя времето да ги чета. Това е серията Millennium от 6 книги, автобиографията на Ричард Брансън, както и Сапиенс на Ювал Ноа Харари. Започнах и записките по историята на България от Стефан Цанев. Сапиенс ти го препоръчвам, ако не си го чел. Иван явно е слушател отскоро и не знае, че Сапиенс е една от любимите ми книги. Искам да му благодаря за това, че сподели обратната си връзка за Storytel и това как Storytel и аудиокнигите му помагат да променя живота си към по-добро. А сега отиваме към следващия епизод на Свръхчовекът. Приятно слушане! Здравейте! Вие сте Свръхчовека с Георги Ненов. Днес имам удоволствието да ви приветствам, защото това е епизод номер 200, в който аз ще отговарям на въпроси от хората, които подкрепят Свръхчовека, хората от екипа и изобщо хората, благодарение на които този подкаст вече е на 4 години и на 200 епизода. Всъщност деня, в който записваме този епизод, е именно 2 август, деня, в който пуснах първия си епизод преди 4 години. Това е епизода с Лазар Радков, който е най-слушаният епизод до сега. Има почти 8000 слушания и това за мен е едно невероятно признание. Първо за това, че Лазар има какво да каже и той го показва не само с думите и с действията си, като един от хората зад капачки за бъдеще и още толкова много яки инициативи. И благодарение на някои от слушателите и подкрепящите патроните на Свръхчовека, най-вече на Крис, който предложи идеята те самите да ми задават въпроси и това да бъде епизод номер 200, сметнах идеята за страхотна, защото без хората, които подкрепят Свръхчовека всеки месец, най-вероятно си аз чак да съм се отказал, но ето ни 200 епизода по-късно. Ще поглеждам от време на време надолу към компютъра, защото все пак сме си направили един разговор в Zoom, където слушателите и патроните ще могат да зададат своите въпроси и после ще ги монтираме в една от двете страни, където монката прецени, най-вероятно ето тук. Но да, хората, които слушат в Spotify, това е един стандартен епизод, в който вие ще чувате въпросите, но ако все пак ви е интересно да видите и видеото към епизода, може да отидете и да последвате YouTube канала на Свръхчовека с Георги Ненов. Отскоро, благодарение на още един член от екипа, Мунката Миронов, качваме епизодите и в YouTube, защото според мен има доста хора, които още не знаят за подкаста. И така, започваме днес с въпросите от Zoom. Да видим дали има ли някой желаещ, който да открие с първи си въпрос. И да видим. Някой ще даде ли знак. Използвайте Reactions в Zoom, моля. Някой? Силвина. Добре. Силви, здрасти, давам ти думата. Здрасти. Моят въпрос е, макар че вече знам отговора, но мисля, че би било подходящо да започнем с него. Как ти дойде идеята за първия епизод? И колко време мина от идването на идеята до реализацията? Благодаря ти за въпроса, Силви. Как ми дойде идеята за първи епизод на Свръхчовека и колко време мина от идеята до самата реализация? Ми буквално половин месец от идеята до реализацията. Като първи епизод не знам как и кога се появи в главата ми да бъде Лазар, може би още от самото начало беше именно той, защото аз го възприемам като мой ментор, като мой нагласен ментор, като човек, който ми е помогнал да открия себе си, да променя своята осъзнатост, да спогрижа здравето си и някакси по подразбиране, като човек, който най-много е допринесъл за моята промяна,
исках да бъде той, а и все пак той човек, който ми даде да прочита. Това си прави на мен на Айн Ранд. Това е и така Easter Egg, както се казва в филмите, скрито послание на свръхчовека. Това всъщност не е един атлас, който има една единствена задача, когато му е трудно и му е тежко. Изпланираме не или изправираме не. Така че, общо взето, за две седмици успях от идеята да направя първия епизод, първия запис. И буквално като на шега да го пусна заедно с Радо, тъй като Радоев е човек, който ми помага още от самото начало да едитвам всички аудио епизоди на Свръхчовека. И така започна всичко преди точно 4 години в този ден. Лазар след това го сподели и си спомням колко много хора го бяха слушали. Сигурно за една седмица имаше над 700 слушания, което за мен беше невероятно добро число, предвид факта, че и към настоящия момент повечето от епизодите стигат до към 600-700 човека на седмица, още в първата седмица, когато ги публикувам. Така че доста така доста добри резултати имаше още тогава, но и тогава Лазар имаше доста последователи, тъй като според мен всеки, който го следи и разбира неговото чувство за хумор и за неговия сарказъм, може да научи много от този съвременен вдъхновител. Благодаря, Силви, за въпроса. Кой иска да вземе думата сега? Оп, Ники маха. Здрасти, Ники. Жорка, здрасти. Ако можеш да промениш едно нещо в нашето общество, ма завинаги ще да го промениш, какво би било? Ако можех да променя едно нещо в нашето общество, ма завинаги... добре. Това нещо, което бих променил в нашето общество, е да търсим отговорността в себе си. Extreme ownership. Тоест, да спрем да търсим вината и отговорността в другите хора за това, че ние имаме някакъв проблем или преминаваме през труден момент. Това е нещо, което аз самия научих покрай книгите на Джоко и почнах да си давам сметка колко е важно да кажеш: окей, аз не го направих ето днес, когато си дадох сметка, че може би малко по-късно съм обявил самия епизод, си казах: ако нямаше достатъчно време за хората да съберат много хора, нали, в неделя вечерта и го обявявам късно, но това е нещо, което е изцяло в моите ръце да променя и не съм се справил достатъчно добре и ще си взема бележка и следващия път ще реагирам по-навреме, за да може да съберат още повече хора и съответно да има и повече въпроси и да стане едно по така една по-смислена и по- широка дискусия. Благодаря ти за въпроса, Ники. А как си представяш обществото, в което всеки поема отговорност? Ами, обществото, в което всеки поема отговорност, си го представям доста по-проспериращо от нашето, защото някак си сме свикнали да се оплакваме и т.е. да показваме на другите, че нямаме контрол в собствения си живот. Ами, то правителството, то... Нали, ето сега, конкретния момент виждаме хора, които не искат да се оплакват, искат да излязат и колкото и да нямат физически възможност да променят управляващите, те просто ще излязат и ще демонстрират чрез присъствието си на улицата това, че нещо не им харесва. И това е един съвременен прочит на желанието на хората не да мрънкат и да гледат телевизия и да сипят още една ракия, ами рано да излязат и да покажат: това не ми харесва и не искам да го правя. По същия начин, когато искаш да влезеш във форма или да направиш нещо, просто го направи, а не дей да обясняваш, че храната е ГМО или че 5G те убива, защото това по-скоро показва нали, това, от което бягаме, т.е. мрънкането и оплакването и вменяването на вина на други, но не и на теб. Супер, благодаря. Следващият. Някой? Оп, Хрис. Здрасти, Хрис. Здрасти, Жорка. Първо поздравления за 200 епизода на Свръхчовека. Въпросът ми към теб е: в всичките тези изминали 200 епизода, сещаш ли се за нещо, дали ти останал изобщо такъв спомен или си успял да се абстрахираш от тях, за моменти, в които си се ядосвал покрай подкаста?
Моменти, които съм се ядосал покрай подкаст. Ами, ако трябва да съм честен, не е имало такива моменти, в които съм се ядосал покрай подкаста. Започвам да се замислям кои неща биха ме накарали да се ядосвам. Първия път, първата така забавна случка беше, когато записах в третия епизод Свет Леонаков в Софтуни. И когато слушах записа после и установих, че през цялото време имам едно паразитно което е било използвано с цел да покажа на Светло, че го разбирам и му следим мисълта, но беше ужасно да се слушам себе си, как го повтарям хиляди пъти в този епизод. Беше ми супер неудобно, по-скоро се ядосах на себе си. След това на шестия епизод записах си CSR Маркус. Може би го бяхме записали по-рано този епизод, ама се наложи да го запишем наново, защото когато отирах да записвам, оставих таблета на една масичка. Ние записахме в йога мандала, доколкото си спомням, това е на Лув мост. И беше доста слънчево и по едно време се оказа, че таблета е прегрял и се изключил. Та трябваше да записваме наново. Ето такива дребни неща, всъщност те никога не са ме карали да се ядосвам, защото още от самото начало, може би от втория, третия епизод, си дадох сметка, че това, което правя свръхчовека, на мен ми харесва да го правя и ми носи удоволствие и удовлетворение и не може да ме ядоса. Какво е най-лошото, което може да случи? Окей, да прекъсне някъде записа. Случвало се. А не е края на света. А да пръщи, да минава някой, да шумоли, да се чува нещо друго, което не бих искал да се чува. Това не е нещо, което е края на света. Да, чува се малко по-гадно, но с това разполагаме в момента. Така че, не, такива толкова негативни емоции не са присъщи изобщо за историята на свръхчовека. Има моменти, в които хора са отказвали, нали, налагало им се е да отложат нашата среща и записа, но това са съвсем нормални неща, ако някой може да катастрофира, да се наложи да си вземе детето от градина или от училище. И аз не мога да им сърдя за тия хора, защото оговорката ми с тях е, че не всичко е на всяка цена. И когато имаш тази нагласа, не всичко е на всяка цена и за сега веднага, много по-хубави неща се случват и винаги се случват с някакъв такъв, как да кажа, наскоро в Tools of Titans ми падна този цитат, който изключително много ми харесва. No hurry, no pause. Тоест, без да бързаш, без да спираш. И така нещата всяка се случват от само себе си. Без да има напрежение, пък мен спокойствието ми е свързано с личното ми щастие. И така, това е отговорът. Да, само да допълня нещо много интересно. Март месец, когато настъпи пандемията на COVID, това беше момент, в който може би можех да се ядосам, но аз не се ядосах, защото ми беше съвсем ясно. Когато Телас, които бяха над 6 месеца спонсори и страхотен партньор на свръхчовека, казаха, че няма как да продължа договора заради глобалната пандемия. И тогава беше много лесно да кажа, леле, ужасно, да ме е яд, но на какво да ме е яд, нали? Нищо лошо не се е случило, всеки човек си има, как да кажа, има си задачи, всяка компания има важни за нея, нали, условия и правила, и когато правиш разбиране, емпатия към другите, логично те да останат с добро впечатление от начина, по който се отнасяш с тях, и съответно може би в някакъв бъдещ етап отново да имате общи допирни точки. Така че сега това, че съм се зарадвал толкова много за това, че подкастът е станал устойчив и след това нещата се променили, случват се такива неща, не е като да не, това да е, знаеш, предприемачеството не е едно равно море, в което просто кораба си плува както на него си му отърва, ами е доста така, идват някакви бури от както се казва, от ясното небе и трябва да се справиш с тях. Кой иска думата сега за следващ въпрос? Наско. Здрасти, Насе. По-скоро това беше, нали, поздравление за това, което каза, но ако трябва да задам въпрос към тебе, то би бил такъв. Понеже на мен са ми го задавали, мисля, че е редно да го задам и на тебе.
Имал ли си моменти в началото, в които си искал да се откажеш поради една или друга причина с подкаст? Някакво затруднение? Ами, не мисля, че има момент, в който съм искал да се откажа. Може би защото самата ми нагласа от началото беше това, което прави, има нужда от критична маса съдържание. И докато минат година-две, това буквално беше формулирано в главата ми, докато не минат година-две, няма нужда да очаквам каквото идея, че ще се случи в подкаста. Буквално. Тоест не съм очаквал нито някакви партньорства, нито някакви други, как да кажа, възможности. А пък реално може би на 10-ия епизод, може би даже нямах 10 епизода, когато Жоро Малчев ме свърза с успелите, след което Иво Везенков от BIT тогава ме покани да ме интервюира, след това ме поканиха от България On Air и буквално след още, може би нямаше една година откакто подкаста съществуваше и вече случваха някакви хубави неща. И в контекста на очакванията, когато нямаш очаквания, когато правиш нещата за удоволствие и защото те кефят, резултатите са винаги положителни. Те винаги те зареждат и ти показват, гледай колко яки неща се случват, защото ти не си създаваш някакви супер високи очаквания. Това, нали, съм го споделял много пъти и смятам, че децата не случайно са много щастливи, защото нямат очаквания и когато нещо им бъде дадено и когато получат някакъв подарък, те са безкрайно щастливи, колкото и малък да е той. И затова по-скоро не съжалявам, просто не ме ми беше странно, мислех си, че ще се откажа, защото това съм го имал в други неща. Първата ми работа, втората ми работа, попадам на някакви места, правя нещо, това не ми харесва, не се чувствам добре тук, а във връзките си ми се е случвало, не съм щастлив, нещо не е наред. И един вид си казваш в един момент, в мен ли е проблема, аз тук не мога да продължа да правя едно и също нещо достатъчно дълго време. Обаче истината е, че винаги намираш тази връзка, този проект, това нещо, което когато го правиш, ти го правиш е така, защото ти харесва и резултатите са, те сякаш идват от само себе си и свръхчовек е именно такъв проект. Благодаря. Мерси, Насе. Добре. Някой друг? Или да мина? Оп! Рали и Крис. Ще дадем думата на дамата, разбира се. Благодаря ти, Крис. Здрасти. Здрасти, Рали. Така. Честито, да, и от мен за 200-та епизода. Много хубава работа си свършил през тези и години, и епизоди. Продължавай се така, да ни вдъхновяваш. Така, моят въпрос към тебе е, много пъти си споделял по време на подкастите защо си се записал на NLP практик и мастър. Моят въпрос е, след време, всъщност, какво ще ти донесаха тези, нали, курсове, тези обучения? Мисля, какви неочаквани ползи имаха за тебе? Всъщност, за да дам контекст и на слушателите, които не са слушали толкова много и не сме си говорили на тази тема, За NLP, когато напусках Германия в 2018 година, си казах, окей, трябва да инвестирам в някакъв инструмент, който да ми помогне да се свързвам по-добре с хората. Тоест, нещо, което да ми помогне, аз обичам да общувам, но нещо, което да ми помогне допълнително, за да мога да задам по-добри въпроси, да създам по-качествени взаимоотношения с хората, с които сядам и чието истории така ставам свидетел и които си говоря за именно за техния вдъхновяващ пример. Както при джуджитсото и NLP-то беше нещо, което ми е стояло в съзнанието от известно време и не знам как попаднах точно на институт по NLP, т.е. на Ангел Лазаров, но да, мисля, че това, което най-много ми хареса, беше, че е лятото в Пампорово, т.е. аз исках да изляза от града, да отида на някакво място, което така са един вид да се потопя в това обучение. И отирах на практика с нагласта просто да науча повече за NLP като стратегия за комуникация. Неочакваните и непредвидените ползи бяха, че първо създадох може би 10-15 нови приятелства, едно от които после прерасна в работа за 6 месеца. Друго прерасна в
много добри взаимоотношения, които имам с хората, с които съм бил. Просто наистина едни нови приятели. А пък на мен това да разширявам средата си винаги ми е било така, една от най-готините и така непринудени ползи на всичко, което прави, на всички обучения, на които отида. NLP-то всъщност много сериозно практика ме насочи към мен самия. Тоест навътре към мен, защото има много неща, които ние носим в себе си и не си даваме сметка за тях. Много рядко работим с себе си, много рядко си даваме сметка за моделите, които имаме наложени, за ограниченията, които имаме и за това самите ние да се саботираме в нещата, които правим. Уви, реалността е такава, че това неминуемо се случва. Ние самите, без да го съзнаваме, дали заради детството, дали заради времето, което сме прекарали в училище или с приятелите си, просто по някакъв начин си пречим. Едно от най-яките неща, които ми се случи на този практик, беше, понеже участвах в трипозиционно описание, това е много интересно упражнение, където трябва да си говориш с някой човек, с който имаш конфликт, да седнеш на неговото място, да се държиш като него, след което да излезеш отстрани и съвсем неутрално да един вид да наблюдаваш комуникацията между двамата. И аз разиграх една случка с баща ми, и това наистина много силно ме така, то ме разстрои и наистина ми подейства доста силно. И като се върнах от практика, всъщност си дадах сметка, че това е било... Аз съм работил със себе си през цялото време. А мастъра беше... исках да видя колко по-хубаво това може да стане. Защото мастъра реално ми даде наистина повече инструменти. Там се говори за метафори, метапрограми. Начина, по който можеш да работиш с... убежденията на хората и да ги изкарваш от тия убеждения. Там вече по-скоро бяха самите инструменти, но там имаше още една група от 10 души, които наистина са вдъхновяващи. Ако не бях отишъл на NLP Master, съответно най-вероятно и нямаше запознание с теб, Рали. Така че съдбата е нещо много интересно. И така, да, NLP-то просто практик ми помогна да открия повече и да познавам по-добре себе си. А мастъра всъщност ми помогна да разбирам малко по-добре как другите разсъждават и какъв тип въпроси мога да им задавам, за да ги изкарвам от техните си убеждения. И разбира се, новата среда, която за мен винаги е абсолютен бонус за всичко. Супер, благодаря ти за въпроса, Крис. Здрасти, Жорка. Честити 200 епизода. Привет на всички! Аз имам няколко въпроса. Първият от който е какво е ежедневието на Георги Ненов, на свръхчовека, по време на епидемия, а по-скоро преди нея, понеже тогава беше нашето ежедневие. Супер! Благодаря ти, Крис, за въпроса. Първо ти благодаря за това, че за идеята да го направим така епизод номер 200. Епизод номер 100 беше с четирима души, които безкрайно уважавам. Никола Томов, Сашо Николов и Стоине Василев. И там си говорихме за това как се създава собствен проект. Но сега вече след още 100 епизода и 2 години по-късно, цялата тази среда, която имаме в групата, просто супер много ме радва това, че си споделяме някакви неща и се подкрепяме. Благодаря ти за тази идея. А ежедневието ми преди и по време на пандемията ми... Ежедневието ми е следното. Първо, целият ми живот се върти около едно много важно нещо, едно единствено приложение, и то се нарича Google Календар. Ако нещо не е в Google Календара, не го правя. Тоест, ако си направя среща с някого и вие искате да сте сигурни, че сме се разбрали, питайте ме дали съм си я въвел в календара или ми питайте дали искате да ви изпратите, за да ми изпратите за среща в Google Календар, за да... Нали, съответно, това е може би един от първите уроци, които научих от свръхчовека. Забий пирон в календара, ако искаш да срещнеш с някого. Не му казвай, хайде евентуално да запишем епизод на свръхчовека, а му кажи, добре, в кой ден и час ще бъде удобно за теб. Когато човек каже ден и час, съответно нещата са много по-вероятни да се случат. Това е съвет, който съм дал на Миро Филков, да си уговаря винаги точни ден и час за хората, с които ще записва. Да,
понеделник, всъщност дните ми много се различават. Понеделник е ден, в който аз праси целеполагането с най-добрия ми приятел. За 3 часа веднага след тренировката ми сутрин в 7:30 отида на джуджицу. След това от 9 часа сядаме на закуска и кафе с Дани да си определим целите за седмицата и задачите, които са ни по системата на приятел за цели. Горе-долу към обяд, когато приключим, всеки си почва някакви неща. Преди имахме среща за свръхчовека най-вече с Ани, защото Яни още не беше част от екипа, но сега тая среща е преместена и понеделник следобед се опитвам да мина през нещата, които сме подготвили за епизода, т.е. за шаблона, да видя дали имаме снимка с цитат, дали всичко е наред. Тъй като част от нещата все още случват в последния момент, за което съм виновен основно аз. Но да, в понеделник следобед си подготвям някакви последни неща за свръхчовек. Той ми е блокиран, гледам нищо да не правя понеделник следобед, основно да завършим някакви неща за проекта. Вторник сутринта имам мастермайнд среща, след нея имам обикновено среща с моят терапевт, което преди пандемията беше наживо, след това беше онлайн. Това е 1 час, след което 12 часа имам тренировка по джуджицу. След това от 1:30 имам оперативка с Lift to Lift, след което от към 3 часа имах оперативки с Кариера за теб, с колегите от Кариера за теб, и после от 7 часа имахме предаване в Дарик, тъй като нали, предаването юни месец спря, та вторник следобед ми е малко по-свободен. Опитам се да, примерно, да си сложа някаква среща там или ако нещо има за довършване да си го довърш тогава. Сряда ми е неработен ден. Сряда се опитвам сутринта да отида на тренировка и след това повечето време или да чета книга, или да правя някакви неща, които ме разпускат. Най-вече защото когато се подготвяш понеделник и вторник за някакви неща, просто в сряда прегарям, особено ако се сложи някакви 2 или 3 срещи и тогава съответно мозъка ми тотално спира. Та сряда е ден, в който се опитвам да не се товаря. Четвъртък и петък са ми дните за срещи, дните за записи. Сега, защото записваме и видео, се налага да записваме събота и неделя също, защото има още един човек, който е ангажиран в това. Това е Монката. И всъщност, да, четвъртък и петък основно правя срещи и записи, като там тренировките сутрин си остават. Напоследък, последната, може би половин година се опитвам, като изключиме, когато залата беше затворена, се опитвам да правя 5 тренировки на джуджицуто седмично. И все пак в сряда е време, което прекарвам с Неда вечерта, тотално, нали, след като тя свърши работа, защото сякаш не ми стига времето, което да споделим заедно, въпреки че сме вкъщи през повечето време. Все пак един си работи по неговите неща, и другия си работи по подкаста и по Lift to Lift. Но основно разликата, когато дойде пандемията, беше, че докато залите бяха затворени, се наспивах. Спях малко повече. И да, и в един момент си дадох сметка, че не можем 5 дена да стоим затворени в една стая и е хубаво аз време на време да ходя до офиса, където съм самичък, нали, и е абсолютно безопасно. Та, това беше основната разлика. Просто всичките ми срещи и спешните ми срещи на живо просто спряха и това ми освободи така малко време за почивка. Супер. Окей, благодаря за отговора. И ако имаме време да питам още едно нещо. Да, давай. Откакто те слушам, винаги ми е било интересно, постоянно казваш, че си проактивен, търсиш курсове, слушаш постоянно книги, четеш книги. Откъде намираш този целият извор на информация? Откъде подбираш, откъде намираш, може би, първо всички тези курсове, на които ходиш, които посещаваш? И всички тези книги, понеже морето от информация, нали, за книги специално е огромно. Да, така е. Всъщност, контекстуално е. Когато се опитвам да си избирам курс или книга или някакъв ресурс, той или ми е попаднал преди и съм си казал, окей, това нещо трябва да го прочете или да го мина, или някой ми го е препоръчал. Например, в момента, може би последният курс, който си купих, още не съм го изкарал, беше The Art of Learning, в Coursera, един курс за как да учим.
И това, защото си зададах въпроса, окей, струва ми се, че напоследък не мога да запомням разни неща. И всъщност предишните неща бях свързани с навици. Имаше примерно няколко месеца, където почнах за Atomic Habits, the Habits of the High Performing Habits на Брендън Бършард книгата. Всякакви такива книги, които са свързани с навици. Общо взето влизам в някаква ниша и почвам да си ровя в нея. Като повечето неща вече са ми препоръчвани или са книги, които или курсове, които аз знам и съм чувал за тях. Тоест имам някакъв контекст. Ако не, събирам информация. Ли, на самата ми мастермайнд среща във вторник, хората са такива, че дори в нашата група има хора, които винаги може да ги питаш: абе, някой има ли впечатление от този курс или от тази книга или от това нещо? И винаги ще събереш обратна връзка. Някой ще каже: абе, да, аз го купих, нещо не ми допадна, имам такива и такива наблюдения. Някой ще даде обратна връзка. Или пък, все пак в 200 епизода, като съм интервюирал 200 души, и мога да дори да пусна един публичен пост, повечето от тях четат доста и съответно винаги ще получа някаква обратна връзка и от тях. Така че опитвам се да филтрирам и да сортирам нещата, които чета. Дори напоследък започнах да препрочитам и преслушвам разни неща, защото те са важни, проверени и ценни, и знам, че голяма част от нещата, които съм чел или съм изслушал от тях, не съм ги приложил, и се опитвам така отново да си нагласям пъзълчето, така че да мога да си взимам полезни неща за мен. Аз обичам да казвам, че като слушам един подкаст, дори 10 пъти да го слушам, всеки път си взимам нещо ново от него. За аудиокнигите и изобщо за книгите това важи с същата сила. Окей, добре, благодаря. Аз благодаря. Някой друг да даде знак. Оп, Ники, искаш да зададеш още един въпрос. Слушам те. С тебе сме си говорили неведнъж и два пъти за BGG. Да. И как се чувстваш, генерално ти дава по-голяма увереност. Как увереността, която си получи от джиу-джитсуто, се пренася в свръхчовека в последствие? Всъщност, пренася ли се по някакъв начин в свръхчовека? Дали увереността, която съм натрупал от джиу-джитсуто, се пренася в свръхчовека и пренася ли се? Аз мисля, че по-скоро обратното. От към увереност, ти тая увереност, ако не я носиш в себе си и не си сигурен, че ти си способен да научиш разни неща или да се поставиш в ситуации, в които да намериш решение, е малко по-трудно. Но джиу-джитсу ми дава увереност, когато съм навън, когато съм сред хора и когато съм близо до някакъв такъв по... Не мога да кажа конфликт, защото не съм попадал в такива ситуации. Не знам, нали, реално дали би ми помогнал, но примерно шофираш, някой ти свири и някой, нали, инициира някакъв тип road rage, така, което е доста, доста типично за софийските улици. И вътрешно се чувстваш, виж сега, то човек, освен да ми свири, няма какво друго да направи. Мисля, някакси ти знаеш, може да се защитиш, дори най-базовите неща във всяко ново бойно изкуство биха могли да ти дадат инструмента да защитиш себе си, своя живот и този на спътниците ти в колата. Разбира се, нали, не говорим за използване на оръжие и друг тип агресия, но ако някой реши да на саморазправа, ти си много по-компетентен и знаеш какво следва да направиш, ако нещо се случи. Та, по този начин просто си по-уверен и по-спокоен, че можеш да се защитаваш. Защото в наши дни никой никъде не те учи как да постъпиш, когато някой е агресивен спрямо теб, а спрямо приятелите ти, спрямо приятелката ти. И съответно това може да доведе до много, много неприятни ситуации.
Преди няколко седмици с Марин, той е в разговора днес, бяхме в Борисовата градина на разходка и минавайки покрай градинката със слончето, едно дете удари шамар на друго дете и то падна. И бащата на това дете, което беше ударено, дойде и наби шамар на другото дете. И това беше някаква така ситуация, в която много бързо ескалира, защото аз замислих, сега ако бащата на това дете гледа и той наистина гледаше и дотърча и почка да се боричкат, но това са хора, които очевидно нито един от двамата никога не се не е попадал в такъв в ръкопашен бой в живота си, защото те реално те нямаше нищо подобно на бой. Нали? Това беше просто някаква саморазправа от типа на нали, повишаване на тон, дърпане на ръце и такива неща. И ако се беше стигнал до някакъв тип нали, бой, съответно аз трябваше да се намеся там, защото не можеш да гледаш двама души, които се налагат и да не постъпиш по никакъв начин и да стоиш сутрин да ги гледаш. Така че от гледна точка на това да можеш да реагираш спрямо ситуациите, в които попадаш, смятам, че бойните изкуства, дали е джуджицу или нещо друго, са абсолютно задължителни, най-малкото за базови умения за самозащита и за това как може да деескалираме някаква ситуация и как да си отстояваме собственото здраве и това на нашите близки. Супер! Благодаря ти много и поздравления за епизод 200. Мерси, Ники. Пожелавам и на невидимия футбол минимум 200 епизода. Минимум. Дай Боже, благодаря ти. Някой? Ако желаеш, имайте преди, че сте на... Оп, Ани дига ръка. Добре. А долу в Reactions, в реакциите на Zoom, може да цъкнете някаква реакция, защото сте ми на три екрана, а лаптопчето има много малък дисплей, съответно може да ви пропусна. Здрасти, Ани. Честито! Е, какво толкова? Супер, много се вълнувам. Как така, какво толкова? Това е 200 епизода. Да, ама за мен е като реално все едно записваме първи епизод. Толкова е естествено и нормално това, че някакси сме тук и си говорим не знам, за мен наистина не е 4 години. Да, казваш, че гати, аз не съм празнувал до сега нито един рожден ден на свръхчовека, обаче... Ема не си ли се вълнувал на първия епизод, на втория, на третия, на стотния, на 200? Някакво вълнение, защото на мен в момента сърчицето ми прескача. Толкова много се радвам. Това е много яко. Не знам, аз може би е свързано и с това с липсата на очаквания и с това, че всичко случва супер естествено и ти самата си ангажирана в проекта вече, не знам, една година. Ами, първо, аз ще минеме към въпроса ми след малко, аз поне на епизод 100, да кажа на всички, че епизод 100 е наличен в сайта ни, thesuperhumanpodcast.net и всеки, който има желание, може да го намери там, ако дори да напише в търсачката епизод 100, може да го види. Доскоро той не беше така достъпен за всички, но сега е и хората могат да го видят там. Видео, ти каза, с трима много, много популярни гости и е много практически насочен, така че давам call to action, който иска да влезе и да го гледа. Мерсиани. Сега, моя въпрос, аз имам хиляди въпроси, но да започнем за сега само един. Какво означава за теб 2018 година? Какво означава за мен 2018 година? Ами... Ако искаш с блиц, top of the mind, каквото се следи? Top of the mind 2018 година е началото. Това е скока. Всъщност, аз никога не съм имал собствен бизнес, никога не съм развил нещо предприемаческо, никога не съм имал никакъв опит в тази сфера и просто си казах, ако сега не опитам, ще съжалявам за винаги. Просто това беше, просто самата 2018 така тръгна. Може би... Знаеш ли, искаш да ти предложа нещо сега? Ако ми позволиш много накратко да разкажа за мен какво беше 2018 година, какво значи,
и ти може би ще ти дойде нещо друго на ум да отговориш на въпроса. Добре, дай. Така, значи 2018, освен че беше последната от 20-те години на моя живот, тази година родих и Калян. Станах майка за първи път. Калян мисля, че и той ще участва в подкаста, както гледам. Особено ако продължава да бяга гол. Но противно на така повечето очаквания, не само това беше най-важното нещо за мен през 2018 година, защото ти знаеш, аз съм много активна и в желанието си постоянно да научавам нови неща. Аз, докато Калян беше на 4 месеца, реших да запиша SoftUni Digital, където имах честа да се запозная с фундаменталният Георги Малчев, който освен, че ме научи как се изграждат бизнес модели на Canva и така благодарение на него успях да видя на онлайн лекцията едно синелко момченце такова с леко нескопосана презентация за неговия проект. Проектът се казва, че Свръхчовекът с Георги Ненов. Тук отварям скоба, предизвиквам те да си отвориш Canva-та, където си си описвал 2018 година проекта и да направиш сравнение с сега. Добре. Тогава за първи път научих какво е подкаст и много се вдъхнових от това, което правиш ти. Събрах кураж и водена от желанието не само да трупам знания, но и да ги прилагам на практика. И най-вече водена от желанието за някакъв принос. Принос е много важна дума в следващите неща, които ще кажа. Аз ти предложих да ти съдействам, да ти помагам в развитието на дигиталното присъствие и всички мои курсови проекти, тези 10 месеца, да бъдат в контекста на подкаста. Така, до днес аз имах възможността да слушам абсолютно всички епизоди. Вече дори имам привилегията да ги слушам първа. Просто всеки един твой гост ми е дал нещо и аз съм се припознала с нещо. И какво отличава и какво обединява твоите гости? Обединява ги на първо място, нали, всеки ще каже добрия пример. Обаче аз вчера много разсъждавах върху това и си мисля, че добрия пример не е първостепенното нещо. Той е важен, но в основата на всички гости, включително и на мен самата, за да тръгна да ти помагам, е именно приноса. Независимо какво човек, който е седял срещу тебе и се говорил с теб, произвежда, дали ще са шоколади, хляб, зеленчуци, дали ще прави уникални разкази, които от Америка ще просто като ехо ще заглушават всички нас тук, дали ще са творчески фантастични писма, дали ще са дали човека ще е физик или микробиолог или молекулярен биолог. Молекулярен. Аз направих тази грешка в епизода с Милена, така че много да ми извини, Милена, страхотен епизод. Имаме и резюме на този епизод в сайта, ако иска да го прочете, апелирам да влезне в блог частта. Независимо какво правят тия хора, всичките имат желание за принос. И този принос ги извежда напред с техния добър пример. И сега аз искам да допълня моя принос, като така разбуля една мистерия. И това е мистерията за името на подкаста, която ти дори самия може би не осъзнаваш. Подкаста се казва Свръхчовека с Георги Ненов и до ден днешен много хора се чудят сега това. Това е тази самонадеяност, кой е свръхчовека. Със сигурност не мисля, че... Да, ти имаш много качества да си, но не... Но аз не съм. Не съм, да.
Но има и нещо друго шокиращо, че свръх човека не са и гостите. Ти поправи ме ако греша, но няма нито един твой гост, който първо да е седнал срещу тебе с усещането за свръх човек, второ да е казал аз съм свръх човека. Аз не съм срещала. Не мисля, че има такъв човек изобщо. И тук просто ще си позволя името ти, т.е. името на подкаста е било много добра идея на времето, но този, който ти е дал тази идея и дори ти до ден днешен може би не сте осъзнавали какво означава и всъщност днес на епизод 200 може да се дефинира, чак след 200 епизод, може да се дефинира какво е свръхчовек. А именно, свръхчовекът е колективният образ на абсолютно всички хора, които търсят добрия пример за себе си, за да могат да бъдат по-добрата версия на себе си. Абсолютно всички онези хора, които търсят полезна информация, търсят начин да надградят себе си, да намерят себе си, да живеят живота на мечтите си. Тези хора, които си позволяват да чуят и разберат другата гледна точка, тези хора, които търсят книгите, търсят източниците, за да бъдат с една крачка напред, всички тези хора, които до момента са слушали нашия подкаст, обединяват и описват смисълът на свръхчовека. И Георги, най-хубавото нещо, което аз вчера осъзнах, е, че ние никога не сме имали и няма да имаме конкуренция. Защо? Защото ние сме просто един инструмент в ръцете на свръхчовеците, който инструмент им помага да върват напред, да живеят живота на мечтите си, да допринасят с принос и те знайно или незнайно променят средата към по-добро. Те изграждат средата. Това е свръхчовекът. И сега аз ще ти задам друг въпрос, но искам да задам въпрос на всички тези, които в момента ни слушат и ни гледат. Дали до момента са осъзнавали, че вадейки си телефона всяка седмица да чуят подкаста ни, и не само подкаста ни, да прочитат някоя книга, да се запишат на някакъв курс, да вярват в себе си, да трупат увереност, да се, не искам да казвам борят, но да изграждат в позитивна насока себе си и по този начин и средата от себе си. Хора, вие осъзнавате ли, че вие сте свръхчовеците? И това ме кара да се чувствам толкова яко и въобще да не спирам да мисля и всеки ден да се събуждам с тази идея, как ти помагам на теб и как помагам на нашето общество и на патроните. Осъзнаваш ли колко е яко това? Това почна от 2018 година и 2018 година, освен че нали, станах майка, аз си промених тотално живота си. Аз смених професията си. Насочих се, вече мога да работя от вкъщи, от Троян, от връх Ботев, от къде ли не. И това е благодарение на теб. На мен самата, да, но и на хората, с които се обграждам и благодарение на теб, Георги, ти си моя Лазар Радко. Благодаря ти, Ани. Мисля, че ти припомних какво е 2018-та. Да, така е. И не искам да го забравяш. Добре, обещавам. Браш, по никакъв повод. Обещавам, благодаря ти много за хубавите думи. Просто наистина ме трогна и някой път правим някакви неща, за които не си даваме сметка и те повлияват на другите и всякакъв божествен такъв начин, без да сме им помагали, реално им помагаме. И това е за мен, това е велико. Просто не може да се опише с думи. Имаше въпрос, защо свръхчовека не достига до 10 пъти повече хора. Това е на Хрис въпрос, ще го прочита след малко. Не е нужно.
ще стигне до тези, до които... До които трябва. Сега не избързвай да ми даваш отговор. Ани, много ти благодаря, че се включи. Беше супер емоционално и ценно за мен това, което ти казваш. За мен винаги, още от самото начало, когато интервюрах Радо, винаги е било време... винаги е било... Свърхчовек е място, където искам да включвам хора, които обичат да правят нещата, които правят. И когато ти обичаш да правиш нещата, които правиш, а ти ги правиш с огромно удоволствие и удовлетворение. И сякаш така винаги съм си представил перфектния проект. Давай твоя въпрос и да продължаваме на това. Той ме избра! Аз съм сигурна, че е имал от други хора, които ти предлагали да ти помагат или по някакъв начин нещо да направят, да работят с тебе. Как така ме избра? Ами всъщност истината е, че освен теб имаш още един човек, който ми писа тогава. Само че единствено от твоето съобщение имаше някакво такова... Имаше енергия на... Имаше проактивност. Едното е... Някакси така го почувствах. За мен лично това е велико. Не както и Яни от Smart Organic каза в епизода, много ме кефят хора, които кандидатстват за работа без да има обява. И това е истината, защото така виждаш някакви хора, които не си спомням в къде съм го чел това, че няма смисъл да нанемаш хора, които нямат атитюд, т.е. нямат нагласа и че всякакъв скил може да бъде развит, всяко умение може да бъде развито. Така че аз искам да работя с хора, които имат желание, настроение и някаква правилна нагласа. Не искам да работя с някакви хора, които са гении в това, което правят, защото когато си много добър в нещо, ти имаш някакво его. А когато имаш его, обикновено комуникацията е доста трудна. Така че 200 пъти бих избрал да работя с теб, човек, който иска да се развива, който е надъхан, мотивиран, проактивен, иска да прави някакви неща и да става по-добра версия на себе си, отколкото някой да ми каже, аз съм топ Facebook маркетинг експерт, аз ще ти направя всичко. Защото когато му кажа, ама това не ми харесва или примерно има правописни грешки в този текст, и той ще ми каже, бе, ти ли ще ми кажеш, аз съм Facebook топ маркетинг експерт, нали разбираш? Така че маркетинг топ експерт. Това е. Благодаря. Нагласата и енергията не могат да се купят с пари и не могат да се развият. Благодаря ти, Георги. Аз ти благодаря, Ани. Добре, някой друг има ли въпрос? Еха, ние ставаме все повече и повече. Някой да даде или да помаха. Оп, Яни, добре. Вие сте се наредили. Давам ти думата. Чакай. Анмютната си, давай. Здрасти, Яни. Здрасти. Аз един въпрос го зададох в групата. Да, след малко ще ги прочета. Добре. Първо и аз да благодаря, че съм част от екипа. Малко така се събрахме една след друга. Давай. И може би да разкажа набързо и аз моята история, понеже се вдъхнових от Ани сега, като я слушах. И аз ти писах на времето така, малко след нея всъщност се запознахме и започна цялата комуникация. Но при мен пък нещата се случиха много интересно, защото слушах, нали, първо слушах, като слушах епизодите и чувах само за Ана Мария колко е страхотна и колко добре се справя и как много ти помага. И викам, леле, това момиче трябва да се запознае с него и да работим заедно просто. И така се случиха нещата, че после ти писах, запознах се с нея, нали, не първо се запознах с теб, първо след това с нея и ти писах и ти беше много така отзивчив. И се случиха нещата да работим заедно и по сайта, и по разни други теми, които така сега ти първа ще започваме. И се получи много добре, за което ти благодаря. И на нея всъщност. И така, и сега въпросът само, който ми възникна сега преди малко.
дали има моменти, когато си започнал в началото да правиш подкаста. Това според мен ще е полезно и за доста хора, които започват сега някакъв бизнес, може би стартират. И си си казвал, че нищо не се получава с подкаста и си мислил да се откажеш самото начало, още като си почвал. Яни, първо искам ти благодаря за безценния принос, който имаш към сайта. Хора, ако отворите за superhumanpodcast.net, всичко, което виждате е благодарение на Ани, на Яни, просто е... Никога не съм си мечтал за по-хубав и по-добре структуриран и SEO оптимизиран сайт. Просто наистина, всеки път, като си го отворя, такъв, една усмивка се появява на лицето ми. Въпросът е много готин. Всъщност малко по-рано отговорих на сходен въпрос, но може би самата ми нагласа, че никога не е имал някаква конкретна цел в главата ми, която да преследвам. Дали да са брой слушания, дали да са някакви харесвания. Аз дори в началото не исках да си поканя всичките приятели в Фейсбук страницата на Свръхчовека и се стигна до една ситуация на рождения ден на Данчо. Сме седнали на рождения му ден, обядваме и Лазар е срещу мен и аз му казвам, че не мога да си поканя приятелите във Фейсбук страницата на Свръхчовека. Той ме поглежда и казва, ти вярваш ли в този проект? И аз му казвам, естествено. И той, еми. Та, когато вярваш в нещо, няма значение дали другите вярват в него. Значи, сигурно поне 10 пъти съм получавал съобщения от хора, които са никой няма да слуша час и половина подкаст, в България никой няма да слуша, никой не слуша подкасти, не си губи времето, не, това е просто прекалено дълго, направи ги в 5 минути. Това е епизод 200. Ако бях слушал какво другите хора мислят за моят проект, за моя формат, за каквото идея е свързано с това, което аз съм направил, сега нямаше да водим този разговор и нямаше да достига до хората. Така че, вие, като създатели на каквато идея, бизнес или проект, или както искате го наречете, сте единствените хора, които управляват кораба. И вие казвате как едно нещо трябва да изглежда. Седих се наскоро, имаше едно много яко... един много як цитат: Dance like no one's watching, нали, танцувай така, че сякаш никой не те гледа. И той продължава по много готин начин, защото те просто не могат да чуят музиката. Така че вие чувате музиката, така че танцувайте си по вашия си танц и изобщо не се съобразявайте с другите хора. Всички ще ви обясняват колко сте зле и как нищо не разбирате и това нищо няма да излезе от него, но докато вие го правите с удоволствие, получавате удовлетворение от времето и енергията, които влагате в него, и то носи полза на вас, най-малкото или на вас и на другите, това нещо може да продължи завинаги. Така че това е за мен рецептата за да не губиш ентусиазъм. Можех да започна да мисля за как да го монетизирам. Супер много хора ме ръчкаха да мисля за монетизация на проекта. Той нямаше и 10 епизода сигурно. Обаче, ако бях започнал да мисля за монетизация и бях започнал да чувам откази и нета, най-вероятно изобщо нямаше да стигнем до днешния разговор. Тоест, не комерциализирайте една истинска идея и нещо, което обичате да правите. Правете го с цялото си сърце. Материалният резултат ще дойде в последствие, когато започвате да помагате на хората по вашия си начин. Не дейте да превръщате правенето на пари в самоцел, защото няма да стигнете до никъде и ще се откажете. Това е моя опит, който идва от моя проект. Това не е общо валидно правило, но за мен лично е много важно и съответно това нещо няма как да му кажа, че е различно от такова, каквото е. Това беше моята нагласа и мисля, че резултатите говорят достатъчно красноречиво. Благодаря ти, Яни, за въпроса. Имам някои въпроса написани, но ми се иска първо да отговоря на въпросите на хората, които сте тук днес. Има ли някой, който не е задал въпрос и иска да се включи?
Нека да използва реакциите в Zoom. Защото някой от вас нямате включени камери. Окей, добре, Алекс. Алекс, мютвам те. Здрасти. Здрасти. Първо поздравление за 200 епизода. И искам да попитам за след 200 епизода вече имаш ли достатъчно материал за книга? Къде я чакаме? Много яко. Знаеш ли всъщност... Първото предложение за книга мисля, че дойде още 2017 година. Което беше много мило и изобщо не си давах сметка, че това нещо, което правя, би могло да бъде книга. Буквално един месец по-късно получих второто си предложение да напиша книга от друго издателство. И аз казах, не се чувствам готов. Не се чувствам готов, защото първо нямам опит и второ не съм го почувствал да ме извика така, както подкаста ме извика. Може би малко по-късно към края на 2017-та прочетох похватите на Титаните, Tools of Titans на Тим Ферис и си казах, ако някой ден пише книга, тя трябва да изглежда по точно този начин. Преди няколко месеца, може би по време на пандемията или малко след нея, си започнах да разсъждавам как мога да напиша книга, която прилича на похватите на Титаните и стигна до извода, че всеки един от гостите ми трябва да бъдат групирани в категории. И трябва да направя последващи интервюта, от които да извадя конкретни насоки, препоръки и съвети. Тъй като свръхчовека до сега е по-скоро споделяне, отколкото съвети. За да има някаква практичност, книгата трябва да има конкретни съвети. Но така че ако реша да правя книга, т.е. дойде момента да я направя, защото очевидно това е идеята, която имам, тя ще изглежда по този начин. Хората, които вие сте чули, хората, на които вече имате доверие и ви харесват и ви допадат, те ще бъдат потърсени от мен, за да дадат конкретни насоки в дадени направления от нашия живот. За да има, както и в похватите на Титаните, съветите на най-успешните и на overachievers, тези, които постигат най-добри резултати. Така че не знам кога ще има книга по същество на твой въпрос. Наистина чакам да ме извика. Чакам да просто да дойде този момент, в който има хора, които са ми казали, че ще ми помогнат за корекция и за... Абсолютно, ако реша да пиша книга, буквално за 3 дена съм събрал екипа и вече съм, нали, съм създал някаква структура, но нищо при мен не става като на всяка цена и ще изчакам да дойде точния момент. Надявам се, че и вие ще имате търпение и аз обещавам да си заслужава и не искам просто да бъде написах една книга, защото просто искам да има книга, на която да пише, че е написана от Георги Ненов. Благодаря, Алекс. Някой друг? Аз прецъквам тук. Дайте знак, моля. Има reactions долу вдясно в Zoom. Дали е някакво пляскане или някакъв палец. Ако не, ще прочета въпросите на хората от Facebook групата. Добре, окей, докато чакаме някой да се престраши или ако искате, пишете в чата. Ще отговоря на въпросите, които получих в нашата Facebook група. Първият въпрос е от Георги Малчев. Даш, благодаря ти за въпроса. Разкажи ни повече каква разлика правят 45 дни тренировки с Цецо по време на карантината. Отличен пример, как само от нас зависи да използваме възможността, за да станем по-добри. Дата. По време на карантината и това, че не можехме да тренираме, да ходим на фитнес и на джуджицу, всъщност аз установих, че ходенето в залата по джуджицу най-много ми липсва от всички физически натоварвания. И тъй като аз живея с Неда, моя колега от Лифтолив Цецо живее с неговата приятелка и с неговото куче и с неговото коте, двамата си говорихме дали ще бъде възможно двамата, само общувайки само помежду си, да си тренираме. И... Реално това беше възможно и започваме
може би 3-4 пъти седмично да тренираме от тях. Цецо е доста по-добър от мен, той също ми е гостувал в подкаста. Мисля, че епизодът е 98, не съм съвсем сигурен, сега ще проверя, за да не ви подведа. Цветан Недев, доста готин и включително треньор на Ели Никова, на моята тъща любима. Цецо е много, много готин и син Куан в джуджитсото. Тренировките с него всъщност ми помогнаха за, може би за последните 6 месеца, да получа последници 2 страйпа на белия си колан, което значи, че се подготвям в момента за изпит за син колан, което за мен е невероятен успех, защото за година и половина успях да от нещо, което никога през живота си не съм пипал и не съм изобщо не съм занимавал никога с бойни спортове, да достигна до едно ниво, в което аз изпитвам абсолютно удоволствие от това да съм в залата и да се боря с другите, да играем, да минавам през разни позиции, да научавам нови неща за себе си. И голяма част от този прогрес, който усетих веднага след като се върнахме в залата, беше благодарение на това, че аз намерих време и възможност да тренирам нещо, макар и в ограничено пространство на 2 квадратни метра, за да научавам и да развивам себе си. Така че аз от карантината излязох доста по-здрав, значително по-малко мазен и доста по-технически подготвен. И това е благодарение на желанието ми просто и на възможността да имам с кого да тренирам. За един месец могат да случат много интересни неща в абсолютно всеки един контекст, дори ако може да общувате само с един човек, ако той е правилният човек. Втория въпрос. Благодаря ти, Жорка, за този въпрос. Много, много интересен. Енчо, кога ще има възможност да се срещнем заедно във Варна? Да, Свръх човекът има слушатели и фенове навсякъде. Вели е в Сан Диего. Мими е... мисля, че в Чикаго. Не, в Детройт. Мими е в Детройт. Има фенове наистина абсолютно навсякъде и това е супер. За мен лично е изключително признание. Енчо е във Варна, създател на танцов център Енювче. Ако сте във Варна и обичате народните танци, потърсете Енювче и отидете да потанцувате с него. Всъщност, другата неделя на 9 август ще бъда във Варна и с Енчо си говорихме да си направим една среща. Ако вие слушате този епизод и сте във Варна и е преди 9 август 2020 година, ще се радвам да си направим една среща и да се видим във Варна, за да си поговорим. Така, следващия въпрос. Разкажи ни, Весе Токупенова. Весе, благодаря ти за въпроса. Разкажи ни какво за теб е сигурността, като разбиране за сигурност, променило ли се е това във времето и как се свързва с свръхчовека? Какво е сигурност за свръхчовека? Всъщност, тук не съм съвсем сигурен за значението, на което Весе влага в думата сигурност. Може дали е безопасност, дали е увереност, дали е нещо между двете. Дали е сигурността на това да останеш без работа и да пробваш нещо ново, което нямаш никаква идея, дали е твоето и дали изобщо ще донесе някакви резултати. Аз вярвам в уроците и вярвам в това, че когато се наложи да направиш някакво действие, когато се наложи да тестваш нещо, когато се наложи да напуснеш работа, за да опиташ нова работа или нещо в този контекст, дори да допуснеш грешка, това е било за да научиш някакъв урок. И ако ти не го научиш, той ще продължава да се случва в живота ти. Та, за мен сигурността е, че няма нищо сигурно, че всичко се променя и трябва да пробвам различни неща, за да развивам себе си, да развивам себе си и проекта си. Ако аз не се развивам, нито свръхчовекът ще се развива, нито това, което правим, промени живота си за една година, това, което правим с Лазар в контекста на фитнеса. И ако аз очаквам от себе си да ставам всеки ден все по-добър, то това е за мен си, нали, ултимативната или най-важната сигурност. Да ставам по-добра версия на себе си. Надявам се, че съм ти отговорил на въпроса, Веси. Разкажи ни как се получи сътрудничеството с Телъс и Storytel.
Моника, благодаря ти за въпроса. Моника е нашия стажант, човек, който пише ревюта на епизодите. Сътрудничеството с Тела стана много по много интересен начин. Спомням си, беше един вторник. На оперативка бях в лифтолифт, в колелото в ресторанта, което за жалост сега го затвориха. И получих имейл от Телас, от Еми, че много се кефят на това, което прави, но биха искали да си направим среща, при което аз веднага изпратих имейл обратно и казах, че за мен ще е удоволствие да се видим на живо и да поговорим. Това беше миналото лято и след тази среща те ми казаха, че много биха искали да работим заедно и да се асоциират с свръхчовека. И аз в тяхно лице видях един прекрасен партньор, който ми даваше абсолютно пълната свобода да продължавам да развивам проекта, както аз съм преценил. И да бъда така, да се чувствам подкрепен и че някой вярва в мен и в това, което правя. И от октомври месец 2019 година, когато подписахме договора, буквално това е един от най-щастливите дни в живота ми, защото не съм си представил, не съм си мечтал това нещо да се случи. Никога. Наистина, това са 3 години и половина, в които 3 години и половина, почти 3 години и половина, никога не съм си представил, че ще дойде някой и ще каже: ние безкрайно вярваме в това, което ти правиш, ще те подкрепим. Е така, без оговорки, без условия. И това наистина ме... Пак се връщам на, че никога нищо не стана на всяка цена. Това е реално първата компания, която дойде директно, проактивно към мен и каза, че искат да работим заедно. Относно Storytel, връзката е благодарение на моята приятелка Майя Цанева, която ме свърза с Ани Клисарска. Тя отговоря за съдържанието в Storytel. Седнах, спомням си в Greenwich, имах среща с Ани Клисарска и седнахме да си говорим. И тогава аз наказах на Ани, буквално първото ми изречение беше: Ани, какво правите? Всъщност моите слушатели са перфектните ваши потребители на вашето приложение. И тя се засмя. И нали, то не изглежда много сериозно от моя страна да подхождам така, но след като във всеки един от епизодите, повечето от епизодите съм питал хора за книги, това е може би една от частите, които получавам най-много обратна връзка за нея в целия формат на подкаста. Без никаква проверка на това, което казах, се оказа, че наистина просто услугата на Storytel е абсолютно перфектно пасва на това, което хората, които слушат свръхчовека, правят в свободното си време. Харесват да четат, да слушат аудиокниги, да четат книги, и съответно това е услуга с изключително висока добавена стойност за тях. И така, всъщност какво се случи? Казах им: дайте да направим една лендинг страница. Те казаха: добре, ето това е нашия шаблон. Казах: окей. Сложихме една снимка, променихме малко самото послание и почнах да я обявявам навсякъде. В постове, в личните ми постове, на Facebook страницата. И реално преди да имаме дори подписан договор, всъщност водех хора към Storytel, защото вярвах в услугата. Ето още нещо, в което вярвам безкрайно много, и то е в дай за да получиш. Тоест, дай всичко от себе си, дай най-доброто, на което си способен, дай стойност на тези хора, с които искаш да работиш, дори без да има подпис на договора, защото това показва, че ти имаш желанието да допринесеш. И когато ти искаш да допринесеш за другите, а не гледаш само как да се облажиш, то тогава партньорства са много по-дълги и много по-истински, и много по-стабилни, и всеки път, когато се наложи да говоря дали с Криси, дали с Лиза, дали с някой друг от екипа на Storytel, всичко се случва абсолютно по най-лесния и лек и свободен начин. А пък за такъв тип партньорство и отношения пожелавам на абсолютно всички от вас, които слушате. Работете с хора, с които мислите, имате еднакви ценности и искате да заедно да допринасяте за проекта и за другата страна, а не само те да допринасят за вас. Така, Пресли, отиваме и към твой въпрос. Има ли свръхчовека тъмна страна?
все пак всичко има, има такава и каква е тя. Проектът показва добрите примери, единствено добрите примери. Какъв е минусът? Какво е негативното на този факт, ако смяташ, че има такова, разбира се? Да, това е интересен въпрос. Всъщност, защото, нали, тъмната страна на Луната никой не я вижда. Да, има, разбира се, че има негативен ефект. Негативният ефект е, че ние живеем в балон. И това е факт. Хората, които слушате в Свръхчовекът, самите вие, които слушате това, тъй като тролове и всякакви хейтери не слушат час и половина подкаст, така че спокойно обръщам се към хора като вас, които слушат това, което създаваме в последните 4 години. Ние живеем в този балон, в който хората разбират и подкрепят протестите, борят се за нещата, които са им важни, проактивни са, създават, поемат риска, създават бизнеси, хранят хора, плащат заплати, развиват икономиката, подобряват средата, правят качествени собствено производство, зеленчуци и какво ли още не. Извън този балон, който е сравнително малък, има много хора. И ще използвам един цитат, който Ангел Искрев от Proof използва, когато ми беше гост в подкаста. И то е: нашата роля е да възпитаваме, а не да превъзпитаваме. Ние можем да помогнем, както Кови казва, само на хора, които осъзнават, че имат нужда от това да им бъде помогнато и могат да отворят вратата само отвътре. Ние не можем да вменяваме добрите примери на хората, които не са озряли, изобщо не са достигнали до необходимостта да се вслушат думите на тези успешни примери. Ние просто сме задължени да говорим за добрите примери. И когато някой извън нашия балон реши да промени своя свят, своята среда, своето възприятие, да каже: може би аз не съм прав, може би аз не знам всичко, може би е хубаво да събера още малко гледни точки, може би този човек има, наистина има какво да каже, тогава нашия балон ще се пръсне и ще зарази всички. Защото това е целта. Да заразим всички с добрия пример. С личната отговорност, с това да хората да им пука за нещата, но да им пука за себе си, да стават по-добри версии на себе си, но не за сметка на другите. И не, както тук доста сме свикнали, чрез някакви способи от типа на политика и някакви други неща, които хората в подкаста показват, че са изградили кариера, бизнес и проекти без грам подкрепа от каквито идеи, нали, външни сили извън тяхната среда, тяхното семейство. Така че това е от другата среда. Я да видим сега има ли още въпроси. Има. Така, Невена, моето питане е: какво ти беше най-трудно във връзка с свръхчовека и как го преодоля, за да стигнеш до тук? В какво се наложи да израснеш? Не знам дали е имало нещо най-трудно. Може би най-трудното нещо в контекста на свръхчовека е именно монетизацията и това един смислен, поне за мен, проект да има финансова подкрепа. Спомням си, че когато създадох Patreon страницата и дарах тази възможност, тогава си знаех, че напускам и си казах: окей, сега имам контекст, в който мога да кажа: да, сега напускам, имам нужда от вашата подкрепа. По принцип, преди малко говорих за NLP и едни от ограниченията, които аз имам в главата си, свързани именно с парите и с искането на пари и получаването на такива. Така че може би това ми е било най-трудно. Опитвам се да израствам в темата доста. Инвестирам страшно много време, поне напоследък, последните 2 месеца, изключително много време в финансова грамотност и разсъждаване и четене на книги и заобщо развитие в тази посока. Смятам, че съм
на 10% от, по пътя, така че има още много за израстване в тази тема. Благодаря ти, Невена, за въпроса. Марин, как си избираш следващия гост за подкаста? Ами, няколко са начините. Първо, много искам да говоря лично с този човек, за да придобия представа дали енергията му съответства на това, което ние искаме да покажем тук. Много рядко се срещам хора, чиято енергия не пасва и нещата, които казват, не ми звучат истински, не ми звучат идващи отвътре и автентично. Може би това е основният филтър. Хората наистина да живеят това, за което говорят и да имат какво да споделят. И го избирам на усещане. Изключително субективно е, но това е отговора. Роберта от Виена, благодаря ти, Роберта, за този въпрос. Ти все питаш хората каква информация биха си дали, ако можеха да се върнат назад. Ситуацията в България е такава, че сме твърдо фокусирани върху бъдещето. Та какъв искаш да е свръхчовекът от бъдещето? Как се е променила концепцията ти за свръхчовек през годините? Ами свръхчовекът от бъдещето искам да бъде непознат, тотално човек, за който никой никога не е чувал. Винаги съм си представил учители в някакви села, които буквално образуват деца и хора, които реално променят света без никой да говори за тях. Това е просто еволюцията на свръхчовека. За мен е ултимативният момент на щастие, върховният момент на наслада ще настъпи, когато някой от вас, слушателите на свръхчовека, един ден излезе в, да кажем, някаква наистина глобална и въздействаща медия и изподели, че това, което е чул преди хикс години в свръхчовека, му е помогнало да промени живота си. И това е момента, в който наистина ще разбера, че свръхчовека си е свършил мисията и продължава да променя живота. И един реално толкова много променен живот би могло да бъде, най-якото нещо, което може да ми случи, и мечтая точно за такъв момент. Как се е променила концепцията за свръхчовек? Ами тя не се е променила, просто хората, трупайки увереност, започнах и развивайки средата, започнах да срещам се все повече и все по... все по-познати лица. Все пак да интервюираш, например, Ани Ангелова, изпълнителния директор на Raiffeisen Bank, в първите 10 епизода, просто не си го представях как може да се случи. Но за това се случи в 180 и някой епизод. Така че цялото това нещо показва, че аз самия се развивам като водещ, самия проект се развива като водещ, самия проект се развива сам по себе си. Та представете си какво би могло да случи след още 2, 3, 4, 5, 10 години. Иска ми се някой ден да тук до мен или аз да съм при тях, да са хора като Тим Ферис, като Тони Робин, защо не? Това са хора, които знам, че мога да им задам интересни въпроси и те достигнат до българската общност от хора, които искат да слушат най-успешните хора като Джеф Безос и Джак Ма. И не мисля, че това е невъзможно, дори напротив. Какво би казал 34-годишният Георги на 18-годишният Георги? Какво би му казал? Първо, бих си дал майсторството на... Ако можех да се върна на 12-ти клас, бих си дал майсторството на Робърт Грийн да я прочета. И по-скоро бих потърсил нещата, които бих искал да правя и които правя с удоволствие. Може би пък журналистиката или, надявам се, журналистика с хубав морал е нещо, което е моето, съдейки по това, което виждам в подкаста последните 4 години. Но пък със сигурност нямаше да съм извървял стъпките, които съм извървял сега и да съм човек, който съм. Така че, както и моите гости казват, има неща, които не искам да променям, защото не знам дали версията на Георги, променената, би била същата като
като настоящата. И последния, имам два последни въпроса. Защо свръхчовекът не достига до 10 пъти повече хора? Хрис, това отново е твой въпрос. Ами всъщност, достигането до хора не е на всяка цена. За мен лично, както казах и преди малко, трябва свръхчовекът да достигне до теб, а не това просто да ти някъде пред очите и непрекъснато да ти се навира в лицето. Знам, че хората сами трябва да отворят съзнанието си. Може би епизодът с Теодосиев беше точно така, защото Facebook постът достигна до може би над 70 000 души, което за мен е абсолютен невероятен успех. Целта не е свръхчовека да достига до всички, а до тези, които имат нужда от свръхчовека. Кои си най-хубавите и вдъхновяващи обратни връзки, които си получавал, заради които човек може да си каже всичко си струва? Яни, благодаря ти за този въпрос. Всъщност, никога няма да забравя, когато Велизар, тогава не го познавах, дойде при мен на онлайн бизнес конференцията и ми каза: здравей, искам да запознаем. И аз го се обърнах към него и той каза: искам да ти благодаря. Аз го питах за какво и той каза: за толкова много неща трябва да ти благодаря. В такива моменти просто не знаеш какво да кажеш. Друг пример мога да дам. Има едни момчета, Ян Гърков и Борис Мадолев, правят един много як влог, Strong and Shredded. Имат и подкаст. Обичат да казват, че са най-добрия подкаст в България. Пожелавам им това да се случи. Та Борката ми каза нещо преди няколко месеца, което наистина ме остави без думи, че благодарение на епизода, който той е слушал с Никола Томов, това е 76-ти епизод, Никола от Aesthetic by Science, Боби е свалил 40 кг лично тегло, решил бе, че просто трябва да се промени. И в епизода, на който аз им гостувам в Strong and Shredded по телефона, той говори именно за това. И това те докосва в сърцето, просто няма думи, това не се описва с думи. Да знаеш, че си променил живота, някой е безценно. Така че това са две от най-яките, които съм получавал. Добре, има ли други въпроси? Така, Силви иска да зададе въпрос. Да, Цецо 86-ти епизод, точно така. Ще имаме ли епизоди с твои предишни гости? Мислих си, има идея за втори проект, който се казва Ре, свръхчовекът, като реплай на имейлите, но за момента той е на стендбай. Така. Добре, окей. Някой друг има? Питай. Искам да те върна към въпроса на Рали, който преди малко тя зададе. Тя те пита относно NLP практик, какви ползи си открил за себе си, дали нещо те е изненадало. Аз искам да те питам същото за свръхчовек. Имаше ли нещо, което не очакваше, когато го стартираше? И сега на епизод 200 можеш да кажеш, че те е изненадало положително. Пък може и да не е положително. Ти реши какво да споделиш. Не знам, просто никога не съм имал очаквания за този проект. Реално, за свръхчовека, той реално се случва като дишането. Той просто е, поемаш си дъх, след това си издишаш, след това пак си поемаш дъх. То е нещо, което е съвсем, съвсем органично се случва. Нещо, което ме е зарадвало и неочаквано, беше това, че повече хора ми казват: ти трябва да търсиш партньорства, реклами и всякакви такива неща, пък ти самата знаеш, че те идват, те търсят теб, не обратното. Така че това беше валидацията, че нещата винаги могат да случат по някакъв начин, който не е общовалиден. Просто неочакван, колкото и да неочакван за теб, може да е в отрицателно, но може да е в положителна посока. Така че благодаря ти за този въпрос. Добре, Хрис, изчакай само секунда, ако някой друг не е задавал въпрос. Ако не, ти давам думата. Някой? Марине, много бих искал да се включиш с някой въпрос. Иво и Ники Василев. Понеже виждам, че сте тука. Ако искате, може да се анмютнете и
който е готов да ми зададе някакво въпросче. Ако не, айде тогава ще дам на Хрис думата да даде коментар към неговия си въпрос. Благодаря ти, Жорка. Въпросът не ти го зададах случайно, ами именно защото мисията на свръхчовека е да променя живота и той буквално си е променил животите, както ти казваш, на Боби от Strong and Share и на други, не само той, и други хора са. Затова моето мислене, нали, да достигне до повече хора и затова те попитах защо не достига до 10 пъти повече хора, с цел, нали, да те провокирам. Естествено, че това беше, нали, една от основните цели. Но пък и сега, като те слушах, като спомена световно известни имена, нали, Тони Робинс, Тимоти Ферис и така нататък, те не биха дошли в подкаст, който е с по-малка слушаемост. Тоест, те ти трябва тази слушаемост, ако искаш да имаш такива гости. Мислиш ли, че им пука? Мислиш ли, че? Мислиш ли, че им пука за това каква е слушаемостта, при условие, че поне съдейки по това, което съм виждал в тези хора, всъщност за тях това, което Ани каза, приноса е доста по-важен. И това нещо, което ще ме отведе до този тип хора, не е колко е слушаем свръхчовек, а е стойността, която създавам за моята аудитория. Фактно, те си на български, те са на английски, те трудно биха разбрали. Те трудно биха разбрали, ако седнат да слушат. Но идеята е, че когато ти достигнеш до такъв тип хора, някой наскоро ми беше казал, че Тим Ферис има българин в екипа си. И аз съм склонен да вярвам в това. Плюс това, ако успея да стигна до Мария Попова от Brain Pickings, тя се познава много добре с Тим Ферриса. Мария Попова ми е в списъка, просто още не съм събрал кохонес да я потърся. Или както на испански се казва, смелост. Защото винаги през няколко души можеш да стигнеш до невероятни хора. Ще дам пример. Вели, която е Patreon на свръхчовека, патрон на свръхчовека. Тя живее в Сан Диего и каза, че бившият ти шеф в компанията, в която е работила, тренира джуджицу в същата здава, в която Джоко тренира. И виждаш ли как на едно обаждане аз реално стигам до някого. И ако на този някого мога да му продам идеята, че свръхчовекът е подкаст, който има за цел да разказва вдъхновяващи истории на хората в България, за да ги променя към по-добро, смятам, че и тези хора, към които се стремя, не са толкова комерциализирани, за да искат 5, 4, 5 или 6 цифрена сума за половин до един часов подкаст от разстояние. Разбирам те за това, което го казваш, че те могат да го направят и само заради целта, но идеята е, че според мен ще те улесни в това твое питане, защото надали целта е сега на свръхчовека да има платени гости, а по-скоро хора, които, нали, се асоциират с това и те идват. Разбира се. Платен, да. Така че не говоря изобщо за това, а просто да имаш голямата аудитория, която е много по-лесно да ги привлече, но също съм чувал, само да ти кажа, за Тони Робинс, за неговия екип или за хората, които му организират събитията, със сигурност една от главните жени е българка. Защото човек, който съм бил с него, пред мен е говорил наживо с нея, така че... Това е доста интересно, така че защо не? Не знам име, но мога да проверя. Ами това би било прекрасно, ето за пореден път стигаме до извода, че през групата на свръхчовекът се стига до доста интересни контакти и според мен това би било прекрасно и бих ти бил много, много благодарен, Хрис. Някой друг има ли въпрос, който не се е включил, или някой от тези, които вече се включи и има нов въпрос, защото мисля, че имаме още към половин час. Колко записахме до тук? Час и половина. Час и половина, добре. Мога да пиша още 80 минути. Добре. Не знам колко ще излязат. Някой? Хайде, хора, не се срамувайте. Добре, Марински, давай. Здрасти, Георги. Здрасти. Здравейте на всички. Въпросът ми е, какво би казал на хората, които обмислят да напуснат България?
Първото нещо, което бих казал на хората, които обмислят да напускат България е опитай, опитай, защото аз самия опитах. Защото понякога хората имат контекст, който ние не разбираме. Те имат различни разбирания за света спрямо нас. Аз самия, може би, една година, 2014-та, две години преди да започна свръх човека, аз и мечтаях да отида да работя и да живея в Германия. Това беше, аз търсех позиции. Беше някакво, буквално, как да кажа, това беше някаква моя фикс идея, някаква мечта. И 2017-та, когато седях на летището и заминавах за Хамбург, за да живея и работя там, и пишех поста, и си дарох сметка, че съм мечтал за това нещо и че трябва да внимавам какво си пожелавам. Защото да, в Германия е страхотно, много ми хареса, попаднах на готино място, аз имах вече имах работа, реално имах договор, не трябваше те първа да се търси работа, не трябваше те първа да се търси къде живея, имаше при кого да остана докато си намеря, но част от хората отиват на, нали, да опитват късмета си другаде, но същите принципи, които биха ги направили успешни тук, биха ги направили успешни и там. Това да си проактивен, да си трудолюбив, да даваш от себе си, да търсиш начини. Да, по-добре осигурено е, но всеки трябва да стигне до тези изводи сам. Дали семейството, дали средата ще му липсва, дали начина, по който иска да живее живота си, ще му липсва, нали? Има хора, които помагат за това България да се развива и оттам. Например, момчил от Лимпуам, не случайно най-големият им офис е в България. Ето вижте Uber. Uber имат офис в България. Примерно Алекс Попов преди това, който има сайт лидер за тук, е живял на много места. Той дори в нашия епизод споделя как с изчисление върху една салфетка е показал на хората, че могат да живеят в България доста по-добре с по-ниско заплащане, но всеки трябва да стигне до този извод сам. Тоест, това е не... Този съвет би бил, нали, да опиташ, би бил единственият адекватен според мен. Не можеш да променеш начина и мисленето на хората, те трябва да го преживеят това нещо. Трудно е да ги убедиш в неща, в които те не са видяли и не са пипнали. Трудно е, да, ти си бил някъде, например, ще завърша на въпроса с това, което Лазар ми каза, когато му казах, че заминавам за Хамбург. Бяхме събрали и му казах, заминавам за Хамбург, и той каза, ти ще се върнеш. И не каза, не заминавай, каза, ти ще се върнеш. И аз бях там и аз се върнах. Така че, трябва хората трябва наистина да си счупят главата. Може да е за хубаво. Може хората да имат нужда от нещо, от промяна, от нещо ново, да се почувстват сигурност, да спестят пари, да наберат капитал. Нали, има много неща, които биха могли да бъдат от полза. И това, че можем безпрепятствено да пътуваме по света, е невероятна привилегия. Имам приятел, който работи в Apple. Последните няколко седмици той си работеше от България. Колко яко, нали? Работиш в Apple, получаваш заплата в САЩ, работиш си в България, близо си до семейството си и до близките ти хора. Велико. Така че, не мисля, че който отишъл в чужбина се отрекал от България по какъвто и ден начин. Всеки трябва да знае, че на първо място трябва да се постави неговото собствено щастие. И всеки се намира там, където иска да се намира, и не сме дървета, можем да се преместим и да отидем на друго място, което е възможно да се чувстваме по-добре и трябва и сме длъжни пред себе си да го опитаме. Аз се прибрах, защото знаех, че тук е моето място сега. И знам, че е нещо, за което се боря, и е важно да се боря за него, и затова съм тук. Тук е и приятелката ми, тя се чувства добре тук, аз се чувствам добре тук, близките ни са тук, баща ми е тук, брат ми се върна също. Но това е мой избор. И не задължавам никого да се връща или да заминава. Просто задължавам всеки да търси собственото си щастие, защото го дължи на себе си.
Благодаря ти, Марина, за въпроса. Някой друг? Пожелание? В Инстаграм продължавам да нямам въпроси, така че... Много ми е слаб Инстаграма за това. Не, не се шегувам. Добре, Рали, давай. Да те питам нещо, което подели преди малко и оттам ми хрумна един въпрос. Mm-hmm. А какво би посъветвал хората и слушателите, а примерно как да развият тази проактивност? Ами... Или поне ти как си успял в себе си да я развиеш, нали, да... Как развиеш своята проактивност? Ами не знам, аз някакси се едно винаги съм я носил, обаче аз бих обвързал думата проактивност с думата кураж. Тоест да нямаш страх, че някой ще ти каже нещо, че това не се прави така или каквото и да е. Просто опитваш някакви неща. Има много як цитат на Тим Ферис от 4-часовата работна седмица и то е Ask for forgiveness, not for permission. Нали, искай прошка, а не позволение. Когато имаш някаква идея, когато искаш да направиш нещо, направи го и ако някой после каже, ама ти що го направи, кажи му, нали съжалявам, но ти вече си направил теста. Тоест ти вече си осъществил това, което е най-важното. То е първата крачка, първата стъпка. Инициирай нещо, което ти самия разбираш и смяташ с добра идея. Там насетне, според мен, всяко надграждане на това е подобряване в пъти на това, което си направил от първия път. Тая проактивност идва от писане на имейли до хора, които знаеш, че биха могли да ти предложат работа или имат нещо, което на теб ти харесва и искаш да участваш. Ето проактивността на Ани се изразява в това да напишеш съобщение на тотално непознат човек. Здрасти, гледахте на презентацията, много съм впечатлен от това, което правиш и много бих искал да бъда част от твоя екип. Колко е простичко. Крис, давам ти думата и на теб. Ще сменя на екрана да видя някой от другите, ако иска да зададе въпрос. Жорка, то е малко като коментар и бележка към нещо, което ти спомена преди малко и много ми хареса. Когато някой те попита да трябва ли да отида в чужбина, ти му казваш отиди и пробвай. Mm. Защото не можеш да го убедиш в нещо, което той не го е преживял. Точно така. Напълно съгласен. Сега, следващото ниво обаче си мислех, когато ние се учим от грешките и от опита на другите, как получаваме тази осъзнатост, защото аз в момента това се опитвам да правя, не е нужда да проверявам всичко, а когато знам, че човека срещу мен мога да му се доверя, да ползвам неговия опит. Тоест да имаме тази осъзнатост, да няма нужда да си чупим главата лично, а вече да се учим от чужди опит. Каква е границата според теб? Ами, баща ми цял живот се опитвал да ме убеди, че не е нужно да правя собствените си грешки, да се учи от опите на другите, ама това при мен не работи. Опитвал съм много пъти. Пак се връщаме до контекст. В контекста е такъв, че за теб нещо, което за друг работи идеално, за теб може тотално да не работи. Абсолютно е възможно или обратното. Нещо, което за друг не работи грам, за тебе просто ти пасва перфектно. И точно това е, че самото его да можеш да провериш дали нещо е така, както ти казват, че е, според мен е това е нещо, който задължително трябва човек да прави. Затова и в подкаста, в сайта на подкаста, всичките ми статии, които съм писал, завършват с вземи си идея, адаптирай я и действай. Защото ако не адаптираш нещо към себе си, то може да е най-добрия съвет, но то да не работи за теб. Или, примерно, мога да дам изключително адекватен пример с най-великата книга за лични финанси. Богат татко, беден татко. Нейният контекст не е за България. И ето идва Стойне, пише Умни пари и този контекст вече е за България с инструментите, които имаме тук, с банковата система, която имаме и така нататък. Тоест, контекстът е много важен.
това знание, то може да бъде безценно, но в друг контекст. В твой контекст нещо работещо може тотално да не работи. Това е при мен. Аз се опитвам да пробвам нещата. Защото ако не бях опитал джуджитсото, нямаше да знам дали ми харесва или не. Аз винаги съм смятал хората, които занимават с бойни спортове, за агресивни, за побойници и така нататък. Но аз буквално, аз повярвах думите на Лазар, но не и без да проверя. Тоест отидах на място, тренирах, за да проверя. И наистина се оказа нещо, което ми допринася за това да съм много добра, много по-добра версия на себе си и да мога да поставям граници и да си отстоявам позицията. Благодаря ти, Хри, за този въпрос. Някой друг? Наско? Давай, Насе, след това ще дам думата на Марин. Окей. Това въпрос ми като цяло малко по-субективен, може би не е свързан точно с свръхчовека, в смисъл като въпрос за 200-ния епизод, който си направил. По-скоро се гласи на това. Ти беше споменал, че ако искаш да направиш нещо, то не търси непременно някаква монетизация или да ти е фикс идея това да изкараш някакви пари от него. Но в случая да кажем, че искаш да развиеш нещо, което ти смяташ, че те прави щастлив и че даваш стойност на другите, но пък си казваш, че това наистина е твоето нещо и че след време би искал да си докараш основния доход от това. Тогава, как да се изразя? Как бих постъпил? Да, или как би постъпил, или примерно би ли го правил това първоначално с удоволствие, без да търсиш нещо от него, без да имаш някакви очаквания, как се беше изразил ти за свръхчовек. Виж, малко е различно, ето пак, тук пак стигаме до контекста, защото твой въпрос е свързан с рисуването. Рисуването реално отнема време, материали, има неща, които като талант, нали, ти инвестираш много време да се учиш да правиш по различен начин да рисуваш, докато при мен е просто създаване, трупане на съдържание. Художника сам по себе си, изкуството има някаква стойност. А за мен лично, дори и да кажеш, че оценяваш цената, нали, цената на всяка рисунка и определя човек, който я купува. Дали е аукцион, дали е цената е колкото ти кажеш, колкото дадеш толкова. Това за мен лично пак е някакъв начин да не е някаква цена, която е, как да кажа, фикс идея. Защото аз знам, че е трудно в началото да си оценяваш труда. Това е така. И знам колко е... То е изключително субективно и ти много добре се ориентираш, защото за теб тази рисунка може струва 1000 лева, за един друг човек може струва 5 лева. И точно тук идва икономиката и пазарния принцип и то свободен пазар, в който човек, който иска да я купи, то определя колко това нещо струва за него. Тъй като това е нещо, което ти създаваш, винаги може да има някакъв тип пазар, като типа на добре, колко струва според теб, толкова добре, ако това те устроива, казваш окей, ако не те устроива, не, но има преди, че всяка следваща рисунка те прави по-добър. И дори да направиш 100 безплатни рисунки, или да изпращаш рисунки на хора, които са примерно Instagram инфлуенсъри или някакви хора, които имат последователи, да им изпращаш безплатни рисунки и те да ги получават и да са много щастливи от тях, тези безплатни рисунки в някакъв момент ще започнат да струват много пари. Защото хората ще искат да имат такива рисунки. На тях самите или по някакъв начин нещо, което е има допълнителна добавена стойност. Така че това е според мен, това е подходът. Нали всеки трябва да намери кое е нещо, което го удовлетворява и което би правил и за без пари, но в един момент, както нали, Пикасо е направил, нали, за рисунка върху салфетка искал примерно 10 000 долара
И те го питали, ама чакай сега, вие тук за 30 секунди го нарисувахте това. Е дадено ми отне 30 години да стигна до тук. Така че, просто не спирай да се развиваш и да го правиш, защото всеки следващ път ще бъде по-добре. И тогава вече парите един вид ще идват сами. Тоест, твоето име, твоето изкуство ще говори за теб и то ще определя твоята цена. Не мога да ти кажа колко време трябва да мине за това, но със сигурност с постоянство и с това да развиваш себе си, се приближаваш все повече и повече към него. Благодаря. Аз ти благодаря. Марински? Другият въпрос е, кои три книги би препоръчал и защо? Кои три книги бих препоръчал и защо? На кого? Е, на аудиторията. На аудиторията. Добре, а мога ли да препоръчам три книги, които не съм препоръчал до тук? Няма значение. Добре, не, защото иначе може би ще се повторя. Ще препоръчам на първо място Похватите на титаните, Tools of Titans на Тим Ферис. Може би защото тази книга, ако не искате да си я купувате, имайте предвид, че той направи подкаст, който се казва Tools of Titans и вътре има няколко от най-силните истории, включително тази с Мария Попова от Brain Pickings. И с този с Робърт Родригес, автора на Ел Мариачи, който е невероятен. Така че дори само тия неща да чуете, пак ще си заслужава, но книгата е велика. Втората книга, която бих препоръчал... Момент да видим нещо, което бих искал да препоръчам, да не... Да, бих ви препоръчал Оран Клав. Ако искате да четете книги за продажби, бих ви препоръчал Оран Клав. Той има две книги, двете ги препоръчвам. Едната се казва Pitch Anything, другата се казва Flip the Script. Flip the Script е последната му книга и е, според мен, много готина. И бих препоръчал Obstacle is the Way, Дарът на трудностите. Даровете на трудностите. На Райан Холидей за стоицизма, съвременния стоицизъм, защото всеки един от нас преминава през някакви моменти на предизвикателство и на трудност. И той доста така добре илюстрира факта, че ако преминаваш през някаква трудност, тя ти се случва с някаква причина и трябва да научиш нещо от тази ситуация, да станеш по-добра версия на себе си, да станеш по-силна версия на себе си. Мога да дам една много добра метафора в джуджицу. Първоначално много те бият, всички те бият, жените те бият и те заключват и не е готино, но колкото повече ходиш, толкова повече се развиваш това, което правиш, толкова по-трудно стана на другите, ставаш по-корав, ставаш по-технически грамотен и съответно преминаваш през тези първоначални трудности, вече не ти правят някакви ключове, които преди си правили с лекота абсолютно всички в залата. Така че това да приемаме трудностите не като тук ме заключиха, аз си тръгвам, никога няма да дойда пак на джуджицу. Това не е правилният подход. И правилният подход е да развиваш себе си и да ставаш по-компетентен и по-добър и по-силен. Във всяка една сфера, нали? Не говорим просто за чиста сила. Така че това са трите книги. Станаха четири, но Оран Клав го давам като една книга и двете са много добре. Крис, ти си. Жорка, преди време, може би година, година и половина, вече не знам дали помниш, бях ти писал във Facebook страницата, да те помоля за гледна точка. И това, което ти ми каза, беше аз не съм човек, който може да ти даде съвет, аз съм човек, който може да ти даде по-скоро гледна точка за съответният проблем. По какъв начин би могъл да дадеш, да помогнеш на хора, които, както бях аз тогава, имах затруднение, трябваше ми съвет, да могат всъщност да погледнат през призмата на трети човек, за да видят по какъв начин биха могли да си решат проблема.
Аз използвах, разказах за трипозиционното описание от NLP. Да. Едно от нещата, които според мен биха могли да помогнат на всеки да намери друга гледна точка към ситуацията, в която се намира, не да намери решение на проблема, защото не мога да гарантирам това нещо, е просто да се опитат неемоционално да погледнат ситуацията отстрани. Тоест, буквално се едно играят два отбора или боксират се двама боксьора и има съдия. Този съдия в идеалния случай трябва да бъде емоционално необвързан към нито един от двамата. И той може да погледне нещата обективно. Тоест ситуацията е, как да кажа, без, нали, реалистично погледнато. Ето някои примера мога да дам. Например, отиваш на интервю за работа, много те кефи компанията, мислиш, че си справил много добре и изведнъж, нали, получаваш отказ. И почваш то на интервюто, почваш, нали, да го нареждаш, той е виновен, той еди какво си. Сигурно някои парашути ще вземат, но реално погледнато, ако погледнеш от другата страна, той може буквално да не смята, че ти си подходящ, че опитът ти не е достатъчен, че има нещо, което не те прави подходящ за тая позиция. И това пак отиваме буквално в втория отговор. Това за мрънкането и това за поемането на отговорност. Ние не сме, някакси не сме свикнали да сме отговорни за собственици и решения, а пък аз лично вече съм попадал в ситуация, в която моите непоискани съвети са карали хората да правят абсолютно безумни неща. И това не ме кара да се чувствам готино. Отговорността за всяко едно действие и бездействие е на човека, който го извършва или не го извършва, а не на този, който дава къл. Но е много лесно да кажеш, той така ми каза да направя, и съответно да кажеш, той е виновен. Това е реална случка и с брат ми, който реши да учи право и се върна на година и половина по-късно и каза, мен това не ми хареса, искам да уча нещо друго. И аз му казах, ама когато трябваш да избираш право, ти що не каза нищо? Ами защото тогава, еми да, ама като се хвана на хората, че го играеш до края, това, че не взимаш решение, реално е твоето решение. Така че, това е съвета, който бих дал. Наистина, хората трябва да поемат отговорност и да се опитват неемоционално да погледнат ситуацията, каквато и да е. Защото е лесно да си кажеш, аз съм жертва, но тогава няма как да излезеш. Не можеш да излезеш само ако кажеш, окей, и тук нещо пропускам. Някъде нещо или не разбирам, или съм недооценил, или изобщо съм подценил и съм пропуснал. Така че това е съвет, който бих дал, макар че е малко такъв неконкретен, но ако има конкретна ситуация, бих могъл да дам някакъв конкретен прочит. Но да, надявам се, че е било ясно. Някой път, когато каня хора в подкаста и те споделят неща, целта не е хората да правят това, което и гостите са казали. Ами слушателите си кажат, това е много интересен прочит на тая ситуация и това е много интересно решение. Аз защо не съм постъпил така, защо не съм го измислил? Именно това са гледните точки. Гледните точки дават толкова много възможности за разглеждане на един проблем. Тогава си казваш, май не е само това, което аз си мисля и май не съм само аз прав. Пък когато ние не сме прави, почват да се случват хубави неща. Защото допускаме, че другите могат да се прави и така се развиваме. Добре, някой друг има ли въпрос? И да приключваме, да се насочваме към финала. Знак някой? Добре, няма никой. В такъв случай поглеждам си Инстаграма за един последен път. Така че се съмнявам някой да 10 минути да нямаме. Добре, ми нямаме въпроси.
Хора, беше ми супер приятно, че споделихме последните 2 часа заедно. Даже не знам как станаха 2 часа. Надявам се, че ви е било полезно и интересно. Благодаря ви за това, че подкрепите Свръхчовека. Благодаря ви за това, че всяка седмица слушате, че разказвате на приятелите си. Благодаря ви за това, че правите собственици, бизнеси, блогове, правите интересни неща. Просто всеки един от вас, като разцъкам и вече като сме се виждали толкова много пъти и като си имаме и месечните срещи, сякаш наистина това, което правим, го правим заедно и така го чувстваме. Ето, дори Ани и Яни днес се включиха да задават въпроси като част от екипа. Монката е тук също и той зададе въпрос. Наистина 4 години изглеждат като... В моите очи изглеждат като един миг. Но реално си давам сметка колко много неща са се случили. А последните 2 години дори не ходя на работа като работа. И това е много, много е странно. Наистина е много странно. Все едно живее някакъв друг живот. Всичко това няма ще бъде възможно без вас. Без Телъс, без Storytel. Без това наистина вие да получавате полезност и да ви е интересно това, което правим в Свръхчовека, историите, които ви разказваме. И винаги съм отворен за вашата обратна връзка. Безкрайно съм ви благодарен за всичко, което правите, за имейлите, които изпращате, за споделянето, които правите на епизодите, които ви харесват, за съобщенията, които ми изпращате, с предложения за гости, за пътите, в които отделяте собственото си време в всеки първи четвъртък на месеца да дойдете в Борисовата или онлайн да се видим и да си поговорим. И съответно за въпросите, които ми изпращате. За мен това да знам, че вие ми вярвате и че искате подкрепа и съвети от мене, е наистина това е нещо, което има много специална стойност за мен. Благодаря ви за всички, благодаря ви за тия 4 години и вярвам, че преди епизод 999 няма да свърши, човек няма да свърши, пък най-вероятно и тогава няма да свърши. Но до тогава остават още 5 пъти по 20, т.е. 5 пъти по 4 години. Може би това са 20 години. Кой знае какво ще е след 20 години Свръхчовека. Бъдете здрави, вярвайте в себе си и правете чудеса. Знам, че този епизод сигурно е бил малко хаотичен, но целта беше да е нещо специално и се радвам, че именно вие бяхте моите гости днес и ми задавахте въпроси на мен. Аз далеч не се смятам за свръхчовек. Продължавам все още да не се смятам за свръхчовек. Но някой ден, когато подкаста наистина застане така на едно челно място в България, като източник на истинско вдъхновение, автентични истории на хора, както са такива успелите, например, и техните супер много фенове, знам, че ще съм си свършил работата. Аз сега знам, че съм си свършил по най-добрия начин, на който съм способен, но не знам, надявам се бъдещето да е още по-светло. Пазете се, наистина пазете се, бъдете здрави, поемайте отговорност за това да пазите и другите хора, особено сега в тези предизвикателни времена и бъдете проактивни. Това беше всичко от нас за този епизод извънреден на Свръхчовека. Благодаря на Монката специално за това, че ми отдели още 2 часа от живота си днес, за да заснем този епизод. И на целия екип на Свръхчовека, на Яни, на Ани, на Ана Мария, на Неда, на Нелката, на Радо, на Яската и на Марин за това, че помогна за регистъра, на Цвети, че ми помага за YouTube епизодите. Хора, наистина вашата подкрепа е безценна за мен. Това е всичко от нас за тази седмица. Абонирайте се към Свръхчовека и към YouTube канала му, защото там може да видите епизод и във видео. До следващия вторник и епизод 201, където на гости ми е Мишо Дурчев от Кохонес. Чао!